Аура или не? Ще ми помогнеш ли? Дори не искам да съм тук, Янг. Ти искаш ли да изпробваш новото си движение? Добре, време е тази копчена люспи и сърдита физиономия да си справи срещу лапите на болката. Лапите на мощта, Янг. Не е начинът, по който ги използвам. Човече, това ли беше? Янг, колко пъти да ти казва учителят ти лапите на мощта? Болката. И от второ УФО ниво? Защо следващия път, вместо да философстваш, не направиш една трансформация от първо ниво? Роджер, време е. Закъсняваме за рецитала на малкият Тилман. Да вървим. Качвай се в колата, Роджер, веднага. Идам, скъпа. Откакто се ожени, не е толкова забавен. Вече няма дух. Прекъсваме часът на мистерията с Марвин за нещо интересно, което ще се хареса на децата. Не, дей! Трябва да изключа телевизора преди телевизионните сетива на децата да се обадят. Къде е дистанционното? Къде е дистанционното? Къде е дистанционното? Телевизионните сетива се обаждат. Няма нищо за гледане. Една гонка до нас. Както кажеш. Защо седим тук? Защото има шанс и да намине. Не мога да повдигна това нещо. Мързи ме. Трябва да призова УФО аура. Печеля! По дяволите! Не забелязвате голямата светеща енергийна панда? Покажи ни го, покажи! Покажи! Най-малките уфо-бойци може да бъдат призовани за бой срещу най-големите врагове. Затова се научихме да концентрираме уфо-енергията си в аура и да вършим невероятни неща. Като какво? Като свръхбързината. Ловкостта? И силата! Тръгваме ли вече? Аурата и лапите на болката са сложни уфо-движения. Може да се призоват само с истинска емоция. Никога няма да го направи. Какво искаш да кажеш? Честит рожден ден, Янг! Обичам те! Все едно. Честит ден на брата Янг! Обичам те! Все едно. Денят на сестрата е! Все едно. Чудех се къде е отишъл хладилникът. Все едно. Какво правиш? Опитвам се да концентрирам аурата си. Колко жалко. Не мога да направя лапите на болката. Не можеш да биеш сестра си в състезание. А сега не мога да концентрирам аура. Янг, трябва да послушаш сърцето си. Още не си готов. Ами ти? Не! Околната среда! Обичам чистата природа! Янг! Правя го! Наистина го правя! Супер. Ето какво още не мога. Това не трябваше да се случва. Съжалявам. Исках само да спре да мърси. Не да го пратиш през половината свят. Всъщност, прати ме през целия свят. Има ли шанс от чувство за вина да излезеш с мен? Аура, върни се! Добър опит, братле.
Замърсители! Съжалявам, прости ми. Боли! Не мисля, че аурата ми трябва да търчи насам натам. Ако можех да правя лапите на болката, Мощта. щях да я вкарам обратно в теб. Защото ме обичаш? Все едно. Все едно. Боли! Все едно. Ще го ядеш ли? Не съм гладна. За мене. Какво ви е станало? Не мога да правя нищо. Ами на теб. Не искам да правя нищо. Сякаш си загубила целия дух, който имаше. От друга страна, тук никога не е било толкова тихо, така че не ме е грижа. Не е мой проблем, мобила. Сякаш си загубила всичкия дух, който имаше. Мили Боже! Ин, духът ти. Трябва да го върнем. Все едно. Не, не е все едно. Трябва да ти пука. На мен не ми пука, а дори и мен ме е грижа. Да вървим. Добре, да вървим сега. Чистим колкото можем по-бързо. И всички са щастливи, казвам ви, щастливи са. Не всички. Може да споделяш омразата на сестра ми към буклуците, но си съвсем откачен. Тя не може да живее така, без дух. Върни енергията на сестра ми. Преди... Ин... Не! Янгаранг! Чихуа! Не мога да си я върна. И понеже няма никой наоколо да чуе, обичам я и не мога да си я върна. Коя дума направи това? Върна. От дяволите. Обичам. Върни ми я. Върни ми я. Върни ми я. Добре, Мечо. И да се надяваме никой друг. Обичам я. А сега ми я върни. Ин. Каза, че ме обичаш. Все едно. Някой ден ще разбера как да поддържам тези лапи на мощта. Може би трябва вече да им казваш лапи на любовта? Все едно. Всеки път, като кажеш все едно, означава обичам те. Какво? По дяволите. Да не съм те видяла! И още как, и няма да ме видиш. А вие двамата се пригответе, да. Може ли да поостана малко при вас? Ей, Роджер, приготви се да посрещнеш лапите на любовта. А понякога любовта наранява. Ролите озвучиха артистите Венета Зюмбюлева, Таня Димитрова, Илиян Пенев, Димитър Иванчев. Преводач Петя Михалева. Тон режисьор Анета Арнаудова. Режисьор на дублажа Михаела Минева.